Добър вечер! Чакай, бе, що? Ей! Чакай. Здравейте! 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 Искам спокойствие. И силна храна. Не искам ти да си спокоен. Абе, какво е това? Кое, бе? Помиш, имаш въшки, бе. А, не, това е... Нещо бело, нещо прашинка, бе. Като гнида ми изглежда, бе. Не е възможно, защото нямам коса. Те трябва да се крият някъде. Значи тук къде съм преживял, мой да нямам нищо, нали? Нямаш нищо, айде излез там. тук мой ли да имам? Нямам представа. Мой да имам, мой да нямам, нали? Не искам да се държиш просташки. Ама дали имам или нямам? Няма значение. Мой да имам, мой да нямам, Не нали искам така? просташки да се държиш. Той Остави ми очилата. Добре. Дай ми... Абе, така съм като сериен убиец. Къде си? Дай ми... Мари, завалият. Дай ми... Мари... Добър вечер, Разили! Нема ли гардероб тия да си сложат дрейте? Дай да ще ги взема, чакай сега. Го чакайте. Боли така стоят хората. Дай ще ги закача, там е от туалетната. Дай, нема да вземеме нищо. Ява да фанеме. Дай ги тура. Хората, моли така да стоят, бе. И да гледат, тия си тръгнат. Сложи ги тук, не върху китарите. Сложи ги на диванчето. Не върху китарите, това не е за качалка. Извинявам, боиш се за качалка. Мали, това са китари близнета, бе. Не, сложи ги върху диванчето ги сложи. Сложи ги върху диванчето. Дай номерца, напиши номерца. 1, 2, 3. Вземи и на други хора сега да не ги пребърквай! Добре. Остави ги тук, айде. Дай да изтори. Ела, бе, остави ги тук. Там гледам и там има. Нема ти за качалка. качалка това такова. Айде, вземи на други хора, айде. После мой ги познаете. Да не се спънеш. После те ще го познаят сами хора. Али, това си го взема за мене, нищо. Това на кое е? Гацо. Ми дръж си го като е твой. Го го взел. Гацо. Я направи така. Направи така. Гацо. Презни шамар. Гацо. Направи така. Така, дръж сега това яки. Ванка, вземи тия. Чакай, бе. Вземи тия ората, къде да такова. Защо? Какво е? Защо? Чак, що се отдължа? Ела тук, бе. Я помогни на хората. Иване, помогни на хората. Вие защо хората не им взимате? Я събери на хората якитата. Ела тук, бе. Там. Ела тук, Гацо. Остави Иван да се занимава с тия организации. Толкова стане началник, той ще ни изтрепе, знаеш. Но и само да ме варят. Айде. Спокойно, бе, дигна кръвно, бе. Чапа толкова, бе. Чуваш ли, искам спокойно сега. Нема да се притесняваш, жив комик, всичко ще наред. Та. Кой съм аз? Диджей... извинявай. Диджей Дамян, сбъркай. Диджей... Кой бе? Кой е той, бе? Кой бе? Слави Трифонов съм. Извинявай, Славчо. Да. Наши ора, бе, Да, така е. Кажи значи, сега. аз съм Гацо... Само не искам, знаеме кой си, не искам да си дигаш нагоре фанелката, защото се виждаш кембето. Вижда се, той екип ни е, гледай, обущата ми умалея. Той екип ми е от 10 години. Кажи на домакина Диан Младенов да фане ми вземе един екип. 10 години играем с едни същи фанелки. Кажете изпълнителният продуцент да дойде. Кой е днеска? Мисля, че е Иде, сега загадия. Ела. Изпълнителният продуцент взе служебната кола и си отиде. Не, кажете и да дойде, да. Искам да... Ела насам. Значи това е... искам да му смените цялото облекло, искам да не му личиш кембето, искам да изгледа... Не го дигай! И малко по-големи обувки. И малко по-големи обувки му вземете, запиши си и с някаква по-голяма фанелка и по-различни гащи, защото верно с тия се показва непрекъснато. Да, и ако мога ми плати тока за един месец... Пиши! Нови гащи. Не му плаща и тока, просто му вземете необходимото облекло, с което едно кожено панталонче. Излез там. Благодаря ти. На бенда, нали, дават като на военните един път в годината им дават 40 лева за дрехи. Кой им дава 40 лева за дрехи, бе? Защо лъжеш? Който иска си купува, който иска си ги спестява. Не е вярно това. Така съм разбрал. Разбрал си? Да. Глупости. И през една година им се полагат побинки. Не им се полагат 40 лева. 40 лева за дрехи. Няма да говорим. Добре, няма да говорим. Аз не сега говоря. Ти тръгна!
Да, има и кисело млеко им дават през една седмица. Какво кисело мляко, бе? Престани, не ги подпетвай. Обуй ги и не ги Добре, подпетвай. как мога 43-ти номер, как да влезе от 43-ти Ти си номер? напълнял цена си 150 кг. Кой ти каза, бе? Колко килограма си? Бех 108, сега съм на диета от 4-5 дена съм Я 104. донесете един кантар да го видя. А, Кажете на донеси. Иван. Докарай ония позитивния. Позитивния да донесе един кантар. Иване, донеси кантар. Кантар. Донесе кантар. Да донесе. Чакай. Един кантар да донесе. Кантар, да. Ето, те Ей, готови. там. Ето, Колко? добрия. Донеси кантар. Кантар донесете. Не знам, господин Трифонов. Не ми, отиди и донесете кантар. Аз казах ли ви, че нямате авторитет в това шоу? Не, никой не ви слуша. Всички си мислят, той Слави е лош, той Слави вика, никой нищо ви не слуша, господин Трифонов. И то... Колко кила каза, че си ти? Кога? Преди малко аз ти казах, че си над 100 кг, което Да, над 100 съм. Казах, че бех 108 и 107 и сега съм отслабнал и съм 105. И ти Сутринта бех 104. Ти какво искаш за един ден, бе? За една седмица. Искам да отслабнеш да си 80 кг, което е подходящо за твоя ръст. Така ще ти става и тая фанелка, нищо, че е старичка. 107 да стана 80, това е много екстремно. Е, А не може ли сваля 20 кила? а холестерола ти колко е? 8. Това на границата ли е? Това е идеално за инфаркт. Това е най-доброто. Значи не искам да получаваш инфаркт, искам да ти падне Що холестерол. по-не? Само да се намеса, границата е 5,2. Така. И ти си 8! Мика. Какво ядеш ти, бе, човек? Какво ядеш? Мой да от стреса, бе. Какъв стрес? Я си виж какво шкембе, това шкембе от стрес ли е? Не, това е от неспортуване. Искам да отслабнеш с 20 кг. Добре, ти какво ще ми дадеш, ако съм на 20 кила? Какво искаш? Какво дадеш? Кажи какво искаш, няма проблем. Искам любов. Не мога да ти дам любов. Всичко друго Не, мога... искам любов като... Искам любов. Не може да ти дам. Донеси ли му кантар? Го е тук. Издай. Чакай. Ама искам Ванка, седи тук с кантар, ще тя си... Не. Няма да му даваш пари. Излез се примери. Така че, ти се премери. Той колко според тебе? Не искам. Той не играе футболист. Не, гледай какво нещо. Не играе Гей, това... Примери се. Така, Стани там. дайте Иване, гледай музика, колко. дайте музика. Примери се. Ха! Абе, какво правиш сега? Не бой се, бе! Ха! Застани отгоре, нормално. Застани върху него, нормално. Че не мога глоцала. Ще Мари! И насилие има в шоуто, насилие! Застани, бе! Ти се качва! Айде, застани, стига! Мушмуръп! Застани! Айде! Сложи си очилата. Ако са на... Казах ли? 104. 109, бе! 109 пише! Това не е верно. Не е верно. Made in China. Мали тия буклуци, бе. 109 кила си. 110. Колко си висок? Ти си дебелак. 1,86 м. 109 кила, погледни си. На 1,80 м колко? Какъв футболист си ти? Никакъв. Айде, излизай и си приказвай там, дебелак. Да отслабнеш с 20 кг. Мен лекаря ми каза, че моя ръст 1,80 м е нормално да съм 100 кила. Как си 1,80 м? Кого лъжеш? Да ти си... Донеси ваката ли? Ей! Не, нема повече, нема. Излизай. Добре, кой номер риза носи? Не искам да говоря. Донеси една риза. Добре. Излизай! Имаше една рулетка 1,80 да... м. Лилипут. Давай. Какво ми каза? Шкембето ти обиколката му е 1,80 м. Лилипут ли ми каза? Да. Дълбуй! Лилипут. Лилипут. Не е лъж? Айде, Лилипут. мръсник, говори. Значи да ви кажа на всички, взехте ли си дрейте? Ако искате да ви премеря. Аз съм провален футболист и реализирам простак. Това е верно. И се гордея с това. И това е верно. Пак ли ми се пада това манинки? Дигни! Ей!
Абе, не Значи искам мониторите някой, бе. да му слагате по-високи оператори. Не,